Цифрите на километража се покачват заедно с адреналина, който нахлува рязко във вените ми. Дъхът ми е спрял, правя си гонка с живота. Опитвам се да изпреваря смъртта, аз съм безсмъртен. Знам рисковете, знам и последствията. Светът навън ми е замъглен и само една грешна стъпка може да доведе до катастрофата. Но тук в тази кола, с тази скорост, съм напълно жив. В бързата лента съм само аз. Суровата сила на двигателя и асфалтът, който крещи под гумите на колата. Времето се забавя и аз имам пълен контрол. Този прилив, когато владея завоя с бясна скорост, това е пристрастяване. Тръпката, рискът, всичко това е част от емоцията. Това е като да победиш самата гравитация. Но тази една грешка, тази една единствена грешна преценка може да преобърне живота за миг. Пътят не ти принадлежи. Твоите избори влияят не само на твоя живот. Твоите избори могат да отнемат избора на някой друг, избора за живот. Не тръпката те прави жив, а отговорното шофиране. Защото в живота няма втори дубъл и само една секунда може да го преобърне завинаги. Аз съм Алек Алексиев и съм един от продуцентите на филма «Това, което остава». Можем ли да правим дубъл?